Здравейте, приятели! Аз съм Райс, а вие сте нашия BookTube канал Четат ли двама? Тъй като в момента снимам серия от видеа, отново трябва да кажа, че не съм снимала от месеци и това най-вероятно ще си проличи, но има няколко книги, за които искам да ви говоря и колкото и да съм загубила тренинг, смятам, че все някак си ще успея да го върна и все някак си е чрез снимане на видеа. Напоследък, последните няколко години, но просто последния месец започнах да обръщам внимание на много цитати, които ми се появяват във Facebook, примерно, или в Instagram. Някак си поезията започна да ми става интересна. Не казвам, че е моето нещо, но определено има някои стихотворения, които виждам, които мои приятели споделят, които са толкова красиви, толкова нежни, че нещо вътре в мен се обади и каза, абе, Рая, освен в гимназията, когато си чела някаква поезия по задължение, кога си подхващала книга? Е така, за удоволствие. И се замислих, че всъщност не съм. Затова реших да започна последно всъщност на Рали Генчева книгите четох, които са изключително нежни, изключително красиви. Имам удоволствие да познавам Рали покрай книгите и колкото са красиви книгите, толкова и тя. Имам видео в канала за първите две стихосбирки, така че оставям го отдолу, ако все пак ви е интересно и не сте чували коя е Ралица Генчева. Поправете тази грешка, изключително прекрасен човек, пишещ страхотно. Така реших да продължа с българска поезия. И защо да не го направя с по-известните имена, защото редом до Рали Генчева има още няколко автора, които си заслужават. Сега аз не съм по никакъв начин компетентният човек, който да ви препоръчва българска поезия. Затова, примерно, може да отидете на сайта на Жене 45, примерно, Мила Ташева. Аз се включвам навсякъде, но тя е ходеща библиотека и знае толкова много неща. От тема на тема скачам, то вие сте видяли от самото заглавие, но реших да тествам, като си купя книга на един от, може би, в момента най-известните български автори. Това е Димитър Кълбуров и неговата стихосбирка «Помниш ли?» на Пощенска кутия за приказки. Сега за Пощенска кутия за приказки знам от няколко години. Те бяха... Всъщност не знам дали това продължава и ако някой има информация, моля ви, кажете ми. Но те правеха четения на разкази, на истории. Има и Пощенска кутия за мръсни приказки, където аз откровенно плача от смях на тях. Но Пощенска кутия за приказки създадоха нещо страхотно и се радвам, че са издали Димитър Кълбуров. Защото помниш ли една изключително малка книжка, сега ще ви кажа, 62 страници е, която се чете за около половин час. Ако искате да се насладите, може и по стихотворение на ден, примерно, но аз нямах това търпение. Просто онзи ден на работа в обедната излязох, отидох до книжарницата и си купих «Помниш ли?» и 158 удара, но до 158 удара все още не съм стигнала, така че тепърва ще я чета. Виждала съм извадки от «Помниш ли?» и безкрайно много ми беше интересно да видя какво е написано в нея. Като искам да ви кажа, че това беше книга, от която имах нужда да прочета. Имах нужда от тази романтика, тази любов в нея, тази красота, тези нежни думи. Защото за мен «Помниш ли?» е едно откровение. Дали Димитър Кълбуров е писал към някого конкретно, само той си знае. Но като си има предвид финала, не искам да спекулирам, но като се чете по реда на стихотворенията, от запознанството на момичето и момчето, до края, до където се стига, ако тази книга е откровение към някое момиче, то това е толкова красиво. Имаше няколко стихотворения в «Помниш ли?», в които видях себе си. Конкретно, за да съм безкрайно честна, най-любимото ми, поне за мен, си остава особнячка. Защото наистина намерих себе си в него. В крайна сметка, когато четем нещо такова, всеки търси да види каква част от себе си ще намери. Изключително, с изключително удоволствие четох «Писма до сина ми»,
Ясно ви е защо. Защо открих отново себе си в тези стихове. Бих казала, че самото оформление, между другото, е много готино на книгата. Има, ето по този начин. Стихове имаше едно много красиво като спирала. Център на Вселената, да, е като спирала. Има някои с илюстрации, нали, както казах, моето любимо особнячка е наопаки. Има едно, което се чете в огледалото. Идейно е. Идейно е определено. И това мисля, че бяха най-смислените 12 лева, които съм давала в живота си. Определено, не съжалявам. За много малко неща мога да го кажа. Но помниш ли е едно от тези неща? Сега бих казала, че аз не съм най-правилният човек, който да говори за поезия. Най-малкото, както казах, нямам почти нито една прочетена книга в живота си с поезия, но всеки тръгва от някъде. И в крайна сметка, дали е много известен или не автора, няма никакво значение. Важно, защото може да бъде най-най-най-известният, най-най-четения, но на мен да не ми хареса. Помниш ли, на мен безкрайно много ми хареса. Даже периодично, като прочетях някое изречение, някое стихотворение и директно давах на Сашо и съм някаква мило-мило, нали, виж, прочети това, въпреки че той не е особен фен. И в началото и той започваше, бе, знаеш, поезията не е моето нещо. Аз съм някаква, не, само го прочети, моля те, толкова е красиво. И всъщност той сам отвори на писма до сина ни, извинявайте. За да можеш да напишеш нещо такова, аз смятам, че трябва да си преживял една или две раздели, едно или две разбивания на сърцето, една или две големи любови, примерно, но... Помниш ли, за пореден път казвам, ми хареса безкрайно много. Ако се чудите, дори поезията да не е вашето нещо, ако се чудите, видите книгата в книжарницата и искате да прочетете нещо красиво, нещо романтично, нещо мило, то смятам, че тази книга ще ви хареса. Поне на мен ми хареса, защото днес точно това си говорихме с група приятели, че живеем в изключително забързан свят. И красотата на миналото, примерно, е точно спокойствието, богатството на езика, използването на думи, които в днешно време се злоупотребява с тях, а всъщност са толкова красиви, най-вече любов, романтика, обич. Използват се сега като че ли просто е така, а всъщност смисълът заложен за тях е огромен. И когато четеш поезия, си припомняш смисъла на тези думи и защо те са създадени. И такива книжки ти връщат един вид малко назад във времето, карат те да се замислиш кое е стойностно и кое не. Бих се радвала вие също да споделите мнение дали сте чели нещо от Димитър, другите му книги са по-комични, но бих се радвала да ми кажете дали сте я чели, дали имате любимо стихотворение и като цяло други автори, които пишат по този начин. Отворена съм към предложения и с удоволствие ще проверя за какво става дума. И така, приятели, благодаря ви много, че бяхте с мене с това видео. Както казах, позагубила съм тренинг, не съм много убедена дали успявам да кажа всичко, което ми е в главата, но се опитвам, така че това е важното. Но помниш на Димитър Кълбуров, безкрайно много ми хареса и я препоръчвам, наистина, от все сърце я препоръчвам, защото е красива книга. И така, благодаря ви още веднъж, че бяхте с мен и с нашия канал. Аз съм Райс. Четете и вие, защото четем и ние. Чао-чао!